Мили приятели, на Рефреш и мен Силвия Чалъкова. Всички науки и изкуства казват, че редът и правилата са в основата на всяка наука и изкуство. А после разчупването на тези правила е творчеството. Но без правилния ред в основата няма истинско творчество, което да променя и надгражда света около нас и в нас. Ето защо в днешното предаване съм ви подготвила гости и теми, с които ще сложим ред в студиото. Защото всичко тук сме направили с любов и вярваме, че излъчваме свежест и красота. А днес ще тествам този творчески ред със специален метод. Ще ви покажа и как се прави интериорен дизайн. Предстои скоро и Свети Валентин. За празника са помислили и от театъра. Останете с нас! Както ви обещах, днес ще тестваме творческата енергия. Енергията за просперитет и изобщо цялата подредба в студиото с помощта на фъншуи. Моята гостенка се казва Мариана Мръвкова. Тя е управител на Академия за фъншуи. Мариана обучава благотворително бъдещи архитекти, дизайнери, брокери, художници в древното познание на фъншуи. Освен това, твори специални талисмани за привличане на любов, здраве, изобилие. Как сме подредили студиото, дали сме в правилната подредба спрямо правилата на фъншуи, така че всичко да ни се случва по най-добрия начин, ще ни каже и покаже Мариана с помощта на специалните й багети. Казвам добре дошла на моята гостенка Мариана Мръвкова. Здравей, Марианче, заповядай в студиото. Радвам се да съм ваш гост. Аз много ти благодаря, че прие. Заповядай. Благодаря. Това традиционно е мястото на госта, а това място традиционно е моето. Но дали това е правилната подредба, ще ни каже след малко ти. Аз взех една монетка от устата на жабката, която царствено е застанала върху един куп монети. Добре ли е, че я взех и всъщност това е символ, който идва от фъншуи? Да, основен символ на богатството, жабата на парите. Още китайският император на времето я прави три крака, защото тя имала навика да ходи по хорските къщи и да краде богатствата им. И той е нарекал от днес нататък тези монети да ги изплюва обратно към домовете. Така че във всеки дом и офис е хубаво да има жаба, която паричката да е в устата, за да може да идва изобилието. Така че може да я поставиш отново в устата, когато решиш. И така ще умножиш късмета на новото рефрешното студио, което е прекрасно. Много благодаря. Аз продължавам в тези първи предавания да си хваля хората, с които заедно осъществихме това прекрасно студио, новото предаване. В тази връзка съм поканила и теб. Едно чудесно семейство, което ще видим в днешното предаване, сътвори мебелите. Те правят мебели по поръчка. Глухи са, но пък това им е дало едно изключително въображение да творят такива красиви мебели. В тази връзка искам да кажеш дали сме ги поставили на правилните места. Как декора е позициониран спрямо правилата на фъншуи и какво всъщност е фъншуи. Да започнем, може би, от там. Да, основно от това. Основно от това е много важно. Фъншуи по принцип това е буквално преведено е вятър и вода. Но фъншуй е изкуство, фъншуй е наука, фъншуй е философия. Древна китайска философия за подредбата на пространството спрямо посоките на света. Колкото по-правилно са поставени нещата по местата си, толкова по-успешни ще бъдем, по-здрави, по-щастливи. Така че всеки един ъгъл в едно пространство отговаря за даден аспект от живота ни. И за да го проверим, съответно, използваме помощни такива средства, като, както ти спомена, багетата. Да. И естествено първо с компаса работим, защото няма как да знаем кое къде е, без първо да се ориентираме в пространството, къде са ни основните посоки.
Те са ни важни. Аз тази вода я наляг Да, за благодаря теб. ти. Заповядай. Благодаря ти. И тъй като имах възможност преди предаването да замеря тези посоки, затова така сега ще ми е по-лесно да говоря и да отговоря конкретно на въпросите, дали всичко си е по местата. Да, и още преди да започнем, може ли, ако нещо не си е на мястото, вместо тази изобилна енергия, любов, здраве, просперитет, да предизвиква обратното, нищета или нещо лошо, което може да ни навреди? Има ли такава опасност? Давам само пример. Да. Юг е сектора на славата ни. Юг се характеризира с елемента огън. Огъня се подсилва от червената гама, червено-оранжевата. Представи си, че в южния сектор сте поставили огледала или картина с морски пейзаж или нещо свързано с стихията на водата. Логически виждаме, че тогава водата ще загаси късмета на славата. Тоест, на юг ние не бива да поставяме нищо водно. Това искам да кажа. Нито аквариуми, нито фонтани. Затова е важно да знаем къде му е мястото. Но пък от друга страна, ако на север поставим тези стъклени елементи, ако поставим тези всичко, което изброих, че не трябва да е на юг, тогава пък ще подсилим кариерата си. Север отговаря за кариерата, стихията му е водата и цветовете са черно, синьо и всичко, цялата тая палитра, която е морска. Така че ето как противопоставяме двете основни стихии в нашия живот. Когато те са в умерено количество, по-малко може да има от всяка при другата, тогава имаме вече хармония и баланс. И много, много обширна е науката фъншуй, така че няма как в рамките на минути да бъде казано всичко. Но има, за това и съм донесла книгите на Цветозар Бръвков, който праща специални поздрави и ти изпраща като подарък тези книги. Може да си разшириш познанията в тази област и съответно, който има желание, също може да разчита на това да си вземе от тези книги и да знае много повече в тази материя. Да. Добре. Понеже съм си написала въпроси. Добре. Обикновено не си пиша въпроси, но все пак е важно да кажем някои неща. Има ли значение какви мебели ще си купим, освен тяхната подредба в офиса или в дома? Има значение, да. Какви материи, какви конструкции като форми? Сега, освен с цветовете, всеки елемент от стихията на 5 елемента, по която основно работи фъншуй, се характеризира не само с цвят, но и с форма и с материал. Така накратко мога да ти отговоря, че когато работим в зоната на центъра на едно пространство, винаги отговаря за здравето на това пространство. Рефреша, тук всичко сте на тема здраве, така че много е важно да знаете какво трябва да бъде като материал и цвят в зоната на здравето. И това е елемент земя. Земята се характеризира с жълто-кафявата гама, всичко в тези пастелни цветове, като при вас много добре резонира с... Има и предвид, че рефреш за здраве беше предишното предаване. Рефреш е, вече малко по-освободено разширяваме кръга, т.е. вкарваме в обсега на предаването всички ежедневни теми. Остава лайт мотива на здравето, тъй като това е и моя лайт мотив на живота, тъй като аз живея изключително природосъобразно. Но тук вече отворихме и затова сложихме и по-ярки цветове. Нещо, което ти забелязваш, че трябва да бъдат пастелните за здравето, но ние пък сложихме и червено, и розово. Не знам те са си на мястото, дори тези зелени цветове, но аз исках да тръгна от центъра на пространството ви, че попитаме за материалите, трябва да е свързано с земя. Керамика, мрамор, всичко, което е свързано, излиза от земята и може да бъде под форма на някаква статуетка, на някаква кашпа. Това пак допринася да се активира тази зона. Докато тук вече в сектора
специално тази красива арка с този пейзаж, който създава усещане, че сме сред природата и няма нищо по-зареждащо от природата. Да. Това не е всъщност основата на всичко, като дори само да гледаме пейзажа ни зарежда. И то си е на правилното място поставено. Явно нали, хората, които направиха този красив декор, може би имат познание в тази област, защото това е сектора на богатството. Половината от зоната е в сектора на семейството, но другата половина е богатството. Богатството характеризираме с елемент дърво. Растеж и зелен цвят. Така че ето как, по този начин наистина тези растения тук дават едно хубаво изобилие и една перспектива за много добро развитие на цялото предаване. Проекта на този декор е на Атанас Аретов, нашия програмен директор, а изпълнението е на много хора, които аз един по един представям в предаването. Всъщност колеги забелязаха, че пейзажа, който се вижда, много напомня на пейзажа, който е моята вила всъщност. И това нали, на мен като личност допълнително ми създава едно такова усещане за... Че си у дома. У дома. У дома, надявам се. И ти в момента да се усещаш така, сякаш си ми на гости. Така се чувствам, и много предразполагащо действа цялата обстановка. Единственото, което мога да кажа сега, като цветово, нали, кое би могло, за да не убием силата на дървесния елемент. Логически елементите, понеже имат цикъл на съграждане и на разрушаване, когато поставим червения цвят, който символизира, нали, огъня, той автоматично изгаря късмета на богатството, зеленото. Така че единствено бих препоръчала, нали, червените възглавнички и розовото килимче да отидат по-на юг. По-на юг, като да активираме славата. И тук да бъде нещо в тази земната гама е идеална. И така, общо взето, нещица много дребни, но... Ако ги сложим тези червени възглавнички ето там, нали, до другата по-на юг секцийка. Отида, защото юго-исток е сектора на богатството, колкото по-на юг отиде червеният цвят, толкова по-добре активираме тази зона. Разбрах, много, много интересно. За компаса разбрах ти, преди това, нали, мина с него, замери ги. От тази гледна точка, нали, говоря в момента къде му е мястото. С багетите как се работи? Искаш ли да направим една такава обиколка на студиото, за да можем да винаги започваме от входа. И тръгваме, за да проверим дали даденото пространство е здраво. Какво означава това? Това означава дали под нас има здрава основа, дали няма някакви геопатогенни зони или някакви подпочвени води. Заповядай насам. Тръгвам към тебе и багетата съответно показва дали това пространство й харесва. След като се отваря, значи и е добре. Ако евентуално някъде нещо затвори, тогава дава знак, че можем да обърнем внимание на това място, да проверим какво се случва там. Нещо не си е на местото. И съответно имаме неутрализатори, които могат да помогнат в случая. Тук всичко е наред. Ето как просто показва колко отворена и хубава енергия има в цялото пространство, така че наистина ето при тебе. И точно в зоната на знанието и библиотеката, така че мога да кажа, че нещата наистина са правилно подредени. И ако искаш да отидем към кухненския кът. Между другото, гледайки природната картина, се сещам, че на времето дядо ми води човек с багети, който открива водата под смисъл на мястото и така извличаме. По този начин винаги засича багета. Тя по принцип, като засече вода, ето виж как затваря. Това е знак. Знак, че има вода. Дори тръби да минават отдолу, тя веднага ги засича. Нещо, което... Водата, понеже символизира нестабилност, неустойчивост. Тя колкото силна стихия на моменти, толкова не можеш да бъдеш сигурен. И вода никога не бива да имаш зад гърба си.
Така ли? Да, трябва, както ти си заела тази позиция, така наречената драконова позиция е да имаш зад гърба си здрава основа. Водата винаги трябва да е пред теб. Пред теб, защото дава изобилието и късмет. Така че, гледайки я, всичко е така, но не бива да е зад гърба ни. Добре, ние така условно сложихме тази жаба с колегите, която ти донесе. Тя е стъпила върху множество монети, нали, каза ни какво е. Ето я. Аз препоръчвам да не бъде върху водата поставена жабата. Да, точно това исках във връзка с водата. Така че по-добре да е поставена тук, на здрава основа и никога да не гледа към изхода. По-скоро да се обърне към студиото, за да може да вкарва изобилието на парите към вас. Много благодаря. Да продължим с... Тук продължава изобилието на подправките. Е толкова красиво, толкова апетитно изглежда. И ето всичко е наред, нали, енергийно. Просто багетата го показва. Да. Колкото повече цветове пък тук имаме в кухнята, това пак е плодородие, изобилие, така че тук спокойно можем да поставим и някакво огледало, което да отрази и да увеличи това изобилие. Че хубаво. Тоест на срещуположната стена, където е север, тък му ще активирате кариерата и тък му ще увеличите изобилие. Ще сложа там едно огледало в частта, където така или иначе не се вижда, но пък ние си знаем, нали, че можем да постигнем още по-голям успех в това предаване. Така, тук всичко е наред. Всичко е наред. Една красива пролет ми изглежда тук направена. Иска ни се да е вечна пролет. Ето тази стъклена масичка тук си е на местото, защото в северната зона стъклото активира кариерата. Че много се радвам. Идеално си пасва. Браво на колегите. Това е старата ми масичка, но тя идеално явно трябва да присъства в този декор на евентуално предаването. Тук нещо ъглово може да се завърти, нали, за да дойде още по-към север, но ето тук зеленият цвят, пак имаме растеж, пак имаме и жълтото, което пък е знание. Така че всеки цвят сам по себе си активира по-малко. Когато е по-малко от всичко, това е изобилие. Не пречи един на друг, не си пречат елементите, така че... Чудесно. Това е важното. Ако не си помагат, поне да не си пречат. Нали? Когато са по-малко, няма никакъв проблем да ги има. Ти си ни донесла много предмети, които може би са вид талисмани, амулети или нещо, което пак активира. По-скоро ние ги наричаме във фъншуй активатори. Активатори или защити. Да. В случая най-добрата активация, която е за предстоящата година, 2024, годината на зеления дървен дракон, е този бамбук. Този бамбук, който... Жив ли е? Той е жив. Бамбука е най-здравото растение, символ на растеж, на здраве, на просперитет. Така че това е за вашето студио. Нашия подарък. Много благодаря. Много ти благодаря, страхотно. Така. И тук... къде трябва да го сложа? Така като мина с багет. Точно където е сектора на богатството, ще го сложим там, но дори и да е в средата, където е здравето, където го усетите, може да го сложите, но по принцип той си иска вода постоянно. Така че ето тук севера водата ще го подхранва и тук да бъде и на тази маса, но в юго-исток е зоната на богатството, така че по принцип и жабата поставяме там, и бамбука, но тъй като аз тук съм написала на глаголица, защото сега нашата академия вече развива и тази дейност, да учим хората да изписват тази наша първо азбука, защото тя е кодирана и за защита и за всичко, което може да се донесе на българския народ в тези букви. Тук като съм ти написала, като казваш, тя прави, нали, талисмани. Аз не бих го нарекла талисман, по-скоро това е енергийна матрица, която аз съм написала изобилие. Изобилие на глаголица, което ви го пожелаваме от сърце. Дай Боже, амин. Смесвам малко, не знам, религията, християнската, дали е в хармония с фъншуй. Абсолютно е в хармония и ще кажа защо. Сега ще обясня накратичко само. Тъй като колегите ми казват, нямаш време, аз винаги се разпилявам. Това е доказателство, че християнската религия, че фъншуй, китайския всъщност идва
Ние сме първоизточника, прабългарите, и тук в книгата на Цветозар Мръвков са всички доказателства как нашите предци в древността и до ден днешен се предлагат правилата на фъншуй в България. Това също страхотно. Е за теб, а тук в съвременния свят как прилагаме всичко, за което говорим. Да, страхотно, много ти благодаря. Много полезни книги, да разберем, че и нашата интуиция българска е много в хармония с фъншуй, без изобщо да го осъзнаваме. Защитната подкова, която всеки дом слага на прага си, за да ни пази от лоши мисли. Да, на вилата имам такава, дядо ми на времето и винаги да гледа надолу, за да ни пази, нали, защото когато е обърната нагоре, привлича и добро и лошо. Така че в тази позиция защита. И последното така, което искам да кажа, е ето пак от бамбук изработен един вятърен чан, който със звука, пак поставен на входната врата на нашите домове, може да отклони негативни мисли на гостите, които идват в нашето пространство. Много ценно. Те може да са добронамерени, но може да има някаква завист, а завистта сама по себе си е ниска енергия и от тук може, нали, нещо да навредим. Но точно чана и точно подковата са нашата защита. Чудесно. И съответно символа на годината дракона. Той, нищо, че смесваме сега елементи нали, на философия и на религия. В края на крещата идеята е да бъдем здрави и успешни. А това малко драконче е нашия подарък за теб, да си го носиш в чантата и да ти носи късмет през годината. Съвсем миниатюрничко, но пък човек, когато заложи нали, намерение в даден предмет, то работи за него като енергийна матрица. Така че всичко това са неща, които помагат. Марианче, много ти благодаря. Нашето време изтече, а ти си донесла още. Предполагам, че и това са такива камъни, които поемат отрицателна енергия, излъчват. Да, ние работим с кристалотерапия и това си е цяла наука, така че ако искаш някакво друго специално предаване, специално само за кристалите да направим. Аз много силно вярвам в енергията на камъните и на кристалите. Самата като дете събирах постоянно камъни навсякъде, където отида. Много ти благодаря за това освещаване с силата на фъншуй на моето студио. Надявам се да сме били полезни на нашите зрители и те да са си взели нещо за тях в техните домове, да променят, да измерят посоките и да предизвикат изобилието и любовта да влязат в техните домове. Уважаеми зрители, това беше от мен и Мариана Мръвкова. Сега се отправям към следващата тема. Благодаря, Марианче. Не правихме амулет, но няма значение.